Компютърните очила не са само мониторен аксесуар, намират широко приложение навсякъде в ежедневието и дори не е нужно да бъдат гейминг ориентирани. Това е една от причините очилата на Gunnar да привличат интерес в коренно различни сфери, без да губят поглед от качествената изработка. Различни дизайни от самите рамки до лещите, тяхната функционалност и защити. В това видео няма да разглеждаме всеки чифт по-отделно, защото имаме доста модели за показване. Вместо това ще ги разгледаме по категории спрямо стил и приложими ситуации, в които биха имали смисъл. Очилата Gunnar притежават много качества, някои от които ще откриете във всеки модел, докато други са по-индивидуални, но всички те имат една цел – да намалят напрежението в очите, било то по време на игра, продуктивност или просто поредният дълъг ден. Част от моделите, разбира се, запазват геймърски акценти, други са доста по-ежедневни и спокойно могат да минат като редовни очила или просто като моден аксесуар. С богат избор на рамки, подходящи за деца и възрастни, всички модели притежават 100% ултравиолетова защита, други получават допълнителни покрития и нека не забравяме лещите, чието цветове не са просто козметично ориентирани. Първата група са по-изчистените ежедневни модели. Повечето показани тук са предимно с леко филтриращ профил на синята светлина до 35%. С подсилен контраст и минимален ефект върху цветовете, подходящи за всички дейности, това са очила, които не се опитват да привлекат вниманието към себе си, освен ако не изберете нещо като този Loki Asgard Edition. Повечето рамки са изчистени и заработени от различни материали, като неръждаема стомана, поликарбонат или дървесина. Формите са добре познати и цялостното усещане е по-близо до стандартни очила. Този тип модели се вписват в редовното ежедневие, като в офиса, колата, навън с приятели и разбира се пред компютъра, когато се приберете у дома. Тук ще споменем патентованият на марката стандарт Gunnar Focus с приближаваща сила от 0,2 диоптера. С повече острота в малките детайли, моделите, включващи това увеличение, променят всичко, което виждате в непосредствена близост и имат потенциал да бъдат полезни в дейности като писане, четене и гейминг. Ако такъв тип увеличение не е за вас, обърнете внимание стъклата, които избирате, да бъдат Natural Focus, които идват без приближаване. Идва ред на моделите с видимо по-кихлибарен цвят. Амбър лещите са интересни, защото веднага променят усещането пред вас. В зависимост от избраната леща, те блокират синята светлина с приблизително 65 и 98%. При светло-жълтите картината става по-топла, по-мека и визуално по-различна. Могат да направят денят ви по-ведър с нюанси, галещи повече очите, докато тъмно-жълтите попадат в другата крайност, чието профил ги прави подходящи за вечерна употреба с минимално напрежение в очите, подходящи за интензивни игрови сесии, въпреки че не са първият ми избор за универсален гейминг и веднага давам пример. Докато при 65% цветовете още са лесно различими с наситен топъл нюанс, то при Amber Max те се изкривяват до такава степен, че в игри като Diablo 2 всеки предмет по земята изглежда като легендарен грейд. С други думи, тежък ми е дропа. При тъмните лещи усещането се доближава до добре познатата класика на слънчевите очила. Те изглеждат по-дискретно, по-модерно и с лекота се вписват в ежедневната визия. Придържат се към общият външен вид и не издават предназначението си като по-специализирани екранни очила. Разбира се, ако търсите изключения, ще ги намерите и в тази категория. Тези вариации са интересни за хора, които търсят нещо по-универсално, като слънчеви очила през деня, геймърски вечерта. Лесно минаващи като стилен аксесуар и все още отлични за вечерен гейминг, стига игрите, които харесвате да не са с прекалено мрачна обстановка, както е и с Diablo сериите. Ако търсите по-класически вид на слънчевите очила без нищо извън редовните норми, то повечето опции с тъмни стъкла са най-надежният избор, като винаги има възможност за нещо по-специално, ако държите да изпъквате повече. Следващата група са по-спортните и функционално изглеждащи модели. Тук вече дизайнът се усеща, че има нещо различно. Формите са по-динамични, някои рамки стоят по-плътно около лицето, а цялостното усещане е по-близо до очила, които са направени за по-дълго носене пред монитор или за по-активна употреба. Освен дизайна, тук е важно да се обърне внимание колко са леки, как стоят на лицето, около ушите и дали са удобни с слушалки, защото при гейминг употреба това са реални фактори. Що се отнася до гейм акценти, най-накрая стигаме до някои модели, които няма как да не грабнат внимание. Опции като Diablo 4 Sanctuary, Call of Duty, Spider-Man, Borderlands 4, Overwatch и най-вече мега яките Cyberpunk Dex Edition.
Последно и също толкова важни, това са детските и тин предложения. Те са по-малки, по-цветни и очевидно са насочени към по-млада аудитория. За игра, училище или други занимания тези модели са свежи и забавни, за да не омръзне бързо тяхното носене. Ако трябва да обобщим всичко показано, най-важното е, че тук няма само един тип очила. По-редовни предложения, спортни рамки, по-специални лещи, амбър варианти, които отговарят повече на класическите компютърни очила и най-вече гейм тематичните опции с повече характер. До момента всички модели на марката притежават 100% UV защита, някои допълнителни антирефлексни и устойчиви на замърсяване покрития, други Gunnar Focus с допълнително приближаване. Различни аксесуари в кутиите според модела, както видяхте, всички очила на Gunnar доставят качествена изработка, намалят напрежението в очите, предлагат атрактивни дизайни за всеки стил, не само гейминг или офис. Какво мислите за очилата на Gunnar Optics? Намирате ли ги за интересни и видяхте ли модел, който ви харесва? Оставете вашите въпроси, мнения и идеи в коментарите. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала Scambanka. В описанието ще откриете линкове за голяма част от показаните продукти и още много информация. Очилата Gunnar открийте на Gaming Gear BG. Ако сте от Варна, заповядайте в нашия магазин, където можете да разгледате периферия, аксесуари и мерчендайз.